Съзвучие. Беседа от учителя, държана пред общия окултен клас на 5 януари 1938 година. Отче наш. Чете се темата «Какво желая за 1938 година?» Изпяхме песента «Духът Божий». Ще дам някои изяснения за ценността на нещата. Сегашният живот доказва, че всички същества са изгубили ценността, идеята за ценността. За пример, ако вас ви кажат «Какво нещо е човекът? Какво е животът? Какво е растението? Какво е рибата? Какво е птицата?» Може да дадете много определения. Ако вземете двете категории – животните и човека, цялото животинско царство, както виждате всички тия растения, после птиците, млекопитаещите и човекът, това са деца на разни степени. Разделени са на две категории. Животните са деца, които идват едва сега да се учат да говорят, бъбрят. Едва няколко думи изговарят някои животни. Едва приказват. Сутрин, като каже петелът кукуригу, раздвижва се и друга дума казва ли освен кукуригу? Друга дума не знае. Най-важната дума в дадения случай е кукуриго. Той, като каже кукуриго, толкова силно е, че слънцето изгрява. Като каже кукуриго, всичко става. Като каже кукуриго, намира си храна да яде. Като каже кукуриго, времето се подобрява. Та сега прави една смешка. Отива един българин, шоп, в Лондон. Той мисли, че в Лондон е като в България. Той казва: «Чичо, я ми кажи къде се намира еди коя си улица». И той го казва на български. Онзи му отговаря на английски. А българинът казва: «Кажи ми го на български». Ние сега като влезем в природата, не знаем нейния език. Ние може да говорим, но тя ще ни каже «Какво искаш?». Българинът ще каже «На български ми кажи». Сега се намираме в едно противоречие. Говорим какъв е нашият език, какво нещо е човек. Човекът е едно дете, което сега се учи. Той се е научил да говори, богат речник има. Английският речник е от 25 000 думи. Разни технически думи. Ние говорим обикновенно с 1500 или 2000 думи. Хора, които са употребявали най-много думи, това са, например, Шекспир, който е употребил 16 000 думи, други 8 000, други 6 000. Сега по някой път казвате, че много можем да говорим. Колко думи знаете сега? Има ли някой от вас да знае 10 000 или 20 000 думи? При това вие се спирате и казвате: «Какво трябва да се работи в света?» Виж, петелът научил да кукурига. За пример, петелът като дойде пред къщи, седне на прага, обърне се и казва: «Кукуриго!» Какво иска да каже?
ще ти дойде много възлюблен гост, който ще бъде като баща ти, майка ти. Когато дойде някой по-странен, петелът ще се обърне. Казва, ще дойде и ще си замине. Навън гледа петелът. Вие сега не знаете. Петелът навън пее и навътре пее. И не знаете защо пее. Ще кажете, той е един петел. Когато вие имате да кажете една дума, как трябва да я кажете? Погрешката е там, че той казва думите без да ги мисли. Казва, ще изгрее слънцето. Ако го питаш, защо слънцето ще изгрее, казва, не го зная, мен не ме интересува. Ако го попиташ, че някой гост ще дойде, казва, ще дойде. Той е като пощаджията, който дава едно писмо. Не го интересува какво е писмото. За нас е писмото. Какво има в писмото, нищо не го интересува. Петелът раздава написаните писма и казва «Кукуригу». Кукуригу е едно писмо от невидимия свят, което вие трябва да разгадавате. Разгадаването в какво седи? Сега всеки един от вас иска да се подслади. Сега знаете ли как се подслажда човешкия език? Колко мъчно е да се подсладят нещата. За да се подслади нещо, трябва вода. Не може да го подсладиш без вода. Водата е носителка на живота. Та казвам. Сега на човека му трябва той да учи. Той сега се учи да мисли. Как ще изговорите една дума? Трябва да мислиш най-първо. Тогава ще й дадеш смисъла, съдържанието ще й дадеш. Сега вие по някой път казвате. Ние се молим, обърнем се към Бога. Като се обръщаш към Бога, някой път в тебе, в сърцето ти има съмнение. Казваш. Я ме послуша, я не. Ако петелът сутрин пее и ако седне и започне да мисли като кукурига, какво ще бъде, я ще изгрее слънцето, я няма да изгрее. Не може да мислиш така. Петелът сутрин като пее, непременно слънцето ще изгрее. Той казва, земята може да се обърне, но слънцето ще изгрее. Няма никакво съмнение. Той не казва, я ще изгрее, я не. Но казва, непременно ще изгрее. И тъй става. Ако го попитате как изгрява, ще каже, не зная. Аз зная, че ще изгрее, но защо изгрява, не зная. Какво ще донесе, и него не зная. Зная, че ще изгрее. Какво ще донесе, не зная. Вие го изучавайте това. Вие казвате. Трябва да живеем добре. Тази дума именно е той, както кукуриго. Като кажем, че трябва да живеем добре, какво разбираме под думите добро живеене? Доброто живеене, то е един акорд. Един акорд сол, до, ми. Това е доброто живеене. Не е съзвучи от два тона. Съзвучи има между слънцето и между доброто живеене. Има акорд в разумния живот.
Има нещо в човешката мисъл, което наричаме разум. Думата е изменена. Ото е обърнато. У нас имаме думата ум. Ом е превърнато на ум. Ум казва българинът. Ом значи той, което носи всичко, което Бог е дал. Имате всичко той, с което си служите. А пък сърцето, то е проявление на ом. Половината на ом е човешкото сърце. Що е сърцето? Сърцето носи половината от благословенията, които Бог ти е дал. Следователно, като влезеш в морето, ще имаш една лодка. Ако нямаш лодка, благословението ще иде във водата, ще се разтопи. Значи, нищо няма да остане. Казвам, всеки човек в себе си трябва да има една лодка. Когато вашата лодка е във водата, вие ще запазите благословението. То е вашето сърце. Какво представлява вашия ум? Значи, със сърцето вие сте риба, във водата сте риба. Сега, ако направя едно уподобление, може да ви туря в едно заблуждение. За пример казвам, били сте риби, но рибите са деца. Изучават закона на мълчанието. На рибите не е позволено да говорят. На тях е позволено да гледат. Нещо да гледат и вода да пият колкото искат. Турени са във водата да пият колкото искат. Като пият вода, изваждат своите възгледи из водата. Има известни машинки, чрез които изваждат въздуха, да може да дишат чрез крилете. Те са в школата, ученици са. А в горната школа с вашето мълчание за няколко години искате да дойдете до посвещение. Да изговори човек една дума не е лесна работа. Изговарянето на една дума е опасна работа. То мяса на български е кремък и огниво. Българинът, като цъкне с огнивото, изкарва една искра. Тия малките искри, които са безопасни, ако ти при едно вещество, което се възпламенява, цъкнеш, ти може да направиш цял един взрив. Цъкнеш, в тая стая нищо не става. Но ако си в една стая с взривни вещества, може да стане голям взрив. Вие с вашия език носите едно огниво, един кремък, който е много опасен. Като се влезе в окултната школа, всички учители препоръчват огнивото да се не цъка навсякъде. Най-първо ще видиш какви вещества има, какво можеш да кажеш, за да не стане взрив някъде. Да кажем, аз ви дам един символ. Вие как ще го изтълкувате? Учителят прави чертеж. Тук в този перпендикуляр горе имате B1, имате и D. Имате буквите A, B, C и D. Сега, разбира се, има едно голямо съпротивление. Когато ние станем възрастни хора на по 25, 30, 40, 50 години, понеже мислите, че сте много стари, свършили сте. Мислите, че толкова много знания имате, не ви интересуват нещата вече. Но носите старостта като един товар на гърба си. Има някои хора, които устаряват и старостта е на гърба. Но старостта няма нужда да я носите. Вие какво се заблуждавате, че старостта я носите на гърба?
Питайте старостта да ви научи как да ходите. Но сега, я ми кажете вие. Вие не сте наблюдавали как се ходи. Тъй да ходиш, че като ходиш да има музика. Като стъпваш с крака си да се образува музика. Вижте в насекомите, те музикално пеят, музикално летят. Вземете щурецът. Щурецът има такива щитчета, че като седне започне да ги трие. Този, който не се е научил да говори, знае как да стърже. Един звук дава и те като че ли чуват. Постоянно тие щитчета ги търкат. Целият ден се бие барабанът там. Знаете ли кога пеят щурците? Когато има преизобилие, хубави работи, щурците тогава пеят. Щом дойде нещо лошо, те млъкват. Млъква и не знае защо. Аз преди години имах само един щурец влязъл вътре. Влязъл на топло и току започна да пее. Пък пее когато трябва и когато не трябва. Един ден си пее и гледам в една пукнатина бляза. Казвам: я слушай, излез навън. Пей на другите, аз вече разбрах тази работа. Той казва: де ще намеря по-добра публика от тебе? Да го изпъдя не става. Той не знае и току изведнъж, като пееше, турих няколко капки вода. Чуди се и вече престана да пее. Питам го: защо престана? Защо не пееш? Казва: развали се времето. Капнах 2-3 капки вода и казва: развали се времето. Казвам: някъде вие пеете като щуреца. Водата е голямо нещастие и казвате: развали се времето. Няколко капки капнах и казвате: лошо е времето. С вас някой мъдрец се разговаря и вие показвате изкуството какво знаете. Така казвам: добрия живот. Това е един музикален акорд между сол, до и ми. Сол в дадения случай е един хубав зрял плод. До е едно снесено яйце. Ми е едно изгряващо слънце. Акорд е това. Гледай яйцето, слънцето, което изгрява, и плода. Това е един акорд. Или аз наричам това: сол е любовта. Плод, от който иде животът. Изгряващото слънце е божествената мъдрост, а яйцето е истината. Те съставляват божествен акорд. Всеки един трябва да се учи да вземате сол. Значи вие можете да вземете сол вярно, само когато плодът е озрял. Един плод, който няма никакъв дефект, и озрелия сок вътре е да е вкусен. Само тогава сол може да вземете вярно. Всичките в живота вие не можете да ядете правилно, ако не сте музикални. Ако вашето тяло не трепти, ако няма акорд, яденето нищо няма да стане. Ако няма акорд, вие не можете да чувствате, не можете да мислите. Ако няма акорд, съгласие между любовта и мъдростта, между мъдростта и истината и общо съгласие между трите, работите не вървят. Сега да дойдете да мислите. Казвате: как? Някои се интересуват много.
Материалистите казват: как да го направим това? Представете си, че вие се намирате в една стая и че едва минава един малък лъч през една малка дупчица. Вие казвате: какво трябва да направим? Толкова светлина влиза, нямаме повече. Само през тази малката дупчица. Казвам на вас: оголемете малко дупката. Вие казвате: дарби нямам, пари нямам. Защото за да предадеш, трябва енергия. Казвам: няма време. Разумно ли е някой да дойде и да направи тази дупка? Не. Ти сам ще направиш дупката. Вие сега ще кажете: колко голям трябва да бъде прозорецът? Не сте изучавали прозорците. Ние туреме тия големите прозорци тук на една божествена къща. Когато Господ направи вашата къща на главата, колко са големи прозорците? Малки ли са очите? Колко са големи? Очите са прозорци. И до сега не знаете дължината колко е и широчината колко е. Примете сега, аз няма да ви казвам той нещо. През този прозорец по някой път, когато светлината е голяма, прозорецът се намалява. Когато някое впечатление е силно, ти стискаш очите си. Когато гледаш, че някой човек се сви очите, от тебе излиза повече светлина. Не може да издържи, че свива си очите. Когато светлината от тебе е по-малка, която излиза, той си отваря очите. Тези нощните животни имат по-широко отворени очи. А тези, които живеят денем, понеже има повече светлина, за да се възприеме повече светлина, очите им са станали малки. Знаете ли колко време е взело, докато се свият тия прозорци от човека? Човека има и две слушалки, две уши. Знаете ли колко време е взело на природата, докато създаде ушите? Сега ушите лесно стават, но на природата милиони векове е взело, докато ги създаде. Една форма, втора форма, трета. Цялото органическо царство от растенията можете да минете през птиците, рибите, млекопитаещите и можете да видите през какви форми е минало човешкото ухо и през какви форми е минало човешкото око. Има сега по-хубаво ухо направено. Но за бъдеще ще се явят още по-големи гънки. Сега имаме няколко гънки. Но за бъдеще ще се образуват по-хубави гънки. Сега има няколко гънки, защото ухото показва умствените способности. В животинското ухо няма никакви гънки. Служат си само за говора, колкото им трябва, а пък в човека има известни вълни, които трябва да се възприемат и стават храна за мисълта, защото от слушането ще разбереш как трябва да мислиш. Не само да чувстваш, но трябва да започнеш да мислиш. Сега аз искам да направя предмета ясен, да може да го употребите. Някой път вие седите и се безпокоите. Казваш: няма с какво да се занимавам. Седиш и се безпокоиш. Свършил си гимназия, свършил си университет. Седиш и се безпокоиш, че не те назначават на служба. Представете си такъв случай. Онези, които са на служба, много добре е.
Но тогава, след като служат 20-30 години, дотегне им служенето. Работата е еднообразна. Представете си, че вие сте един машинописец. Сега, какво прави един машинописец? Казва: дотегна ми да свиря, не искам да свиря повече. Дотегна ми на пияното да свиря. Като видя, че някой свири, бяга. Еднообразна е станала работата. При писането има еднообразие. Навсякъде има еднообразие и в говора на хората също има еднообразие. Някой говори, вие не искате някои неща да ви говори. Нито ти искаш да говориш, нито искаш другите да ти говорят. Еднообразие е настанало. Еднообразието настава в живота, когато любовта не функционира. Щом си недоволен, любовта не функционира правилно. Погрешката е в тоновете на любовта. Недоволен си, спригав си, гневлив си, в тоновете на мъдростта има нещо. По някой път обичаш да икономисваш истината. В тоновете на истината има нещо, което ти липсва. Сега, той, което ви казвам, то е така разхвърлен. Казва: хубаво, ама нещо липсва в любовта. Има нещо липсва на мъдростта. Не че липсва, скъсване има, не функционират струните. Някой път човешкото сърце разтяга се. Ако турите повече влага на човешкото сърце, разтягат се жиците. Ако го направите много сухо, тогава много се затягат. Та в единия и в другия случай отношение няма на тия жици. Вземете, между жиците на пияното има отношение. Някой път трябва да ви дам да видите как е построено пияното. Неговите струни са дълги. И колкото отиват към високите тонове, жиците стават по-високи, по-тънки. Колкото по-ниско отива, стеснява се. Казвате: стеснително ми стана в живота. Значи вие от басовите струни отивате към сопрана, тясно ви става. Както тоновете стават. По-високи стават, но по-тесни. Какво трябва да правите? Значи, ако вашето сърце не може да трепти на тия басовите струни, той има по-малки трептения. Ако не може да трепти по баса, вас мъчно ви става, става ви тясно. Казвате: тясно ми е вече. Тогава трябва да повишите трептенията, в по-висока октава сте. В много по-висока октава сте на живота. Вие искате да бъдете добри. Вие, както знаете, как прилагате доброто за пример. Да допуснем, имате едно малко дете. Искате да му дадете една ябълка, за да иде някъде. Какво ще му кажете? Ти може да му дадеш тази ябълка. Какви ще бъдат подбужденията ти? Един окултен ученик трябва да даде една ябълка. Гледаш, един беден човек, трябва да му дадеш нещо, което се яде. Не му давай работи, които не се ядат. Ти, ако му дадеш пари, ще имаш един резултат. Ако му дадеш риза, ще имаш друг резултат. Ако му дадеш дрехи, ще имаш трети резултат. Но той няма да бъде
най-добрия резултат. Ако му дадеш един плод, какво трябва да кажеш? Как трябва да му го дадеш? Знаете ли аз какво ще кажа на него? Аз ето какво ще кажа. Аз тогава ще се уча от растенията, каквото те са казали, и ще му кажа тъй. Аз ти давам този плод и след като го изядеш, посей му семките. Семката, която ще посееш, ще се върне при мен. Тази семка ще се върне. Всяко добро, което не се връща при вас, то не е добро. Всяко добро, което вие направите и не се връща при вас, трябва да знаете, че не е добро. Всяко зло, което не се връща при вас, и то не е зло. Две неща има, с които може да контролирате кое е добро и кое е лошо. Той, което се връща при вас, е добро. Щом се върне доброто при вас, то е добро. То е прието от Бога. Щом злото дойде при вас, и то е прието от Бога. Тогава две неща имате и два различни резултата. Доброто и злото, което сте направили, вие сте приели, и доброто и злото те се връщат при вас. Доброто произвежда радост, а злото – скръб. Питам сега. Вашето зло, като отишло при Бога, какво произвело при Бога? Вашият ангел, който като писал едно писмо и вие като сте направили една погрешка, вие без да искате сте направили една погрешка и тази погрешка в писмото отцапала съдържанието. Кога човек губи? Кога си изгубил нещо? Скръпта винаги показва, че си изгубил нещо ценно. Представете си, че имате един хубав плод. Чакате да го вкусите. Някой поквари този плод. Като гледате разваления плод, във вас настава една скръп, употребена е плода на празно. Той показва, че уния плодове, които можем да вкусим и да се ползваме от тях, те са развалени. Къде са отишли тия плодове? Кои са причините за тях да са развалени? Ние сме причината. Сега във вас се заражда мисълта, защо Господ е допуснал това? Какво бихте отговорили? Защо Господ допусна злото? Как бихте отговорили сега? На български казваме допусна. Да допусна значи да отпуснем. Злото е било вързано. Вие от голяма милост, вие сте го пуснали да върви с вас и да си играе около вас. Той зло, като излязло, започнало да играе около вас и направило една пакост, и тогава Господ казва тъй. Деца, които не са научили своя си урок в училището, не ги изваждайте из училището навън. Ще ви направят пакост. Зло правят всички уния деца, които не са научили урок. Те, като излязат навън, ще направят една пакост. Какво ще правиш, като направиш едно зло? Ще убеждава своето другарче да се върне пак в класа, че да си научи урок. Вие сте турили, че това е лошо, че това е дявол. Няма дявол. Той е един ученик, излязъл преждевременно от училището. В неговия ум мисълта е, че е учен, че е много способен, казва. Много знания не ми трябват. Излязъл из училището и навсякъде мисли, че му е ясно.
Аз каквото научих преди хиляди години и милиони години, все ми е ясно. Даже за сегашната култура и пет пари не дава. Ти като му кажеш за Божията любов, то казва: в наше време така беше. Заглашва отгоре. Сега някой от вас искате да се научите от дявола. Отивате да ви държи лекции. Да не говорим за дявола. Пристъпвам едно божествено правило. Да не говорим за дявола, понеже като говорим, ще се отцапаме и ние. Аз ви представям злото в най-малката форма. На другите са ученици, които не са си научили уроците. Ти го попитай. Урока знаеш ли? Изпитай го. Ако си каже урока, кажи, че е добър. Нека излезе вън. Щом не си знае урока, кажи: стой си тук. Аз като се научиш, пак ще дойда и пак ще те повикам. Той значи: не правете нищо преждевременно. Но какво трябва да се подразбира да не правите нищо преждевременно? Казвате: какво трябва да се прави? Учи. Кажете сега как човек трябва да учи. Ти не можеш да учиш, докато не разбираш нещата. Ще се научиш най-първо да обичаш и само тогава ще учиш. Без любов наука няма. Ако нещата ги обичаме повече, отколкото трябва, ще си създадем лош навик. Че той, което научиш, няма да искаш да го оставиш. Той, което научиш, ще го оставиш, а корч ще има. По някой път наблюдавам някой музикант, който съчинява една поезия. Пее с акорди, после туря ноти, проверява веднъж, после пак. Той направи една погрешка, пак се върне назад и после пак поправя. Не мислете, че той, което е написано в поезията, е изведнъж написано. Не, модулации има. Има хиляди начини, по които може да напишеш една песен. В музиката има едно правило. Има една мярка, с която се мерят музикалните творби. За пример, вие искате да рисувате едно лице. Знаете ли колко мъчно това изкуство се преподава? Най-първо трябва да знаеш какви пропорции съществуват между тялото, лицето и главата. Лицето е една божествена пропорция. Главата е мярка за цялото тяло. Колко пъти трябва да влиза тази мярка в ръста на човек? Аз мога да ви кажа, но ще ви оставя да мислите. После, челото е мярка за цялото лице. Челото е божествена мярка. Тази мярка е, с която Бог мери. И носът е мярка, с която ангелите мерят. Брадата е мярка, с която човек мери. Това са пропорции. Челото е мярка, с която Бог мери, носът е мярка, с която ангелите мерят, устата е мярка, с която хората мерят. Затова хората постоянно мерят, отварят и затварят устата. Като мери човек, все придобива нещо. Щом яде човек, предава нещо. Каквото измери, туря го вътре. Затваря го, зашие го. Той мисли, че го е зашил, но погледнеш утре, пак мери. Каквото мери, никога не дава.
Той, което веднъж го е премерил, не може да му го вземеш. Той, което не е премерил, можеш да се ползваш. Но онова, което човек е премерил, отиде. Вие сега при човека искате да кажете какво той е премерил. Той, което човек е премерил, за вас нищо няма да отмери. Зато и всеки ще мери за себе си. Не чакайте другите хора да мерят за вас. Виж, Бог е всемъдър и е направил всеки човек за себе си да мери. Устата има три функции. Най-първо тя мери. Пък има и друго мерене. През дупката на носа ангелите дават. Като дишаш въздуха в дробовете, то представлява мярката на ангелите. Сладката дума, това са мерките на ангелите. Ти като кажеш сладка дума някому, то е един ангел, гледа кое ще излезе из тървото на живота. Някой път казвате, къде е дървото на живота? Но всяка сладка дума е плод, който един ангел ще ти даде. Ако вие давате една сладка дума, дайте я. Тя ще принесе цяло благословение. Този език трябва да се угъва. Има един положителен начин. Езикът трябва да стане много музикален. Езикът е перо. Най-хубавото перо, което някога е направено, е човешкият език. То е най-хубавото перо, но и по-лошо няма, когато не пише. Когато пише, по-хубаво перо няма. Но същевременно, когато напише едно зло, то е по-лошо от всичко друго. Казвам, ние сега влизаме в една област на физическия език. Словото излиза чрез човешкия език, но то не излиза само от език. В това участие вземат човешките дробове. Не само дробовете вземат участие, но и човешкия мозък. След това вземат участие и ушите. Някой път искаш да знаеш, да го близнеш с езика си. За да познаеш някого, трябва да го близнеш с езика. Животните изпитват нещата с езика. Едно животно, като дойде до някое друго животно, го облизва. Той иска да те близне, че като те близне, иска да те познава. И веднага взема в съображение какво трябва да прави. Като те близне, приближи се малко. Но ако оставите то да ви ближе, едно тягостно състояние като бреме имате. Един англичанин имал един опитомен тигър. Тигърът обичал да му ближе ръката. Един ден си оставил ръката да ближе тигърът и си чете. По едно време чува, че тигърът дръмжи. Той като близал, появила се една капка кръв. И като се явила кръвта, искал да се нахвърли. Идва слугата и с един удар го спасява. По някой път, ние след като ближем и като дойде една капка кръв, ние проявяваме старите инстинкти на живота. Месоядството го образуват уния падналите духове. Плодоядството го научихте при ангелите, а пък месоядството вие сте го научили при падналите духове. То е изкуството на падналите духове. Сега аз не искам да се спирам върху външната страна на въпрос. За външната страна на плодоядството и на месоядството. Месоядството влезе в света
когато се прекъсна връзката на любовта, да дойде в човешката душа. Ева беше първата, която скъса струната на любовта и от скъсването на една струна вие се пазете всякога. Ако искате да скъсате струната на любовта, вие ще се намерите из рая навън. Тогава ще дойде скръпта. Всяка скръп, която усещате всеки ден, показва, че сте извън рая. Ангелите, като направят тази връзка, свържат тази нишка, дойде радостта и пак сте в рая. Всяко скъсване, вие сте извън рая. А всяко завързване на струната, вие влизате пак в рая. Та казвам, пазете се да не скъсате тази струна на любовта. Вие по някой път казвате, не си струва. Искате да намерите един път без любов. Че има един път без любов. Щом останеш без любов, ще изгубиш всичко, което съществува. В живота всичко става без любов. И ти ще останеш като суха кост в света, без никакво отношение. Една суха кост, едно голо съзнание. Само едно възпоменание ще имаш, нищо повече. Знаете ли какво нещо е възпоменанието? Няма по-голямо мъчение от това да си спомниш за изгубените блага, които си загубил, пък не може да ги върнеш. Имаме в света някой богат човек, изгубил своето богатство, изгубил жена си, дъщеря си, синовете си, останал сам. Изгубил всичките приятели и казва сега. Какво беше едно време? Той се измъчва в този положение. Смисълът на живота е онова, което Бог ни е дал. Нищо да не изгубим. Христос казва, не изгубих никого от онези, които ми даде, освен едного. Единият направи една голяма пакост. Казва, не изгубих никого, освен едного. Единият, който Христос изгуби, той ги прави всичките раздоли, които стават. И те се дължат на единия Христов ученик. Аз ви виждам всеки ден да се разправяте. Мнозина от вас се занимавате с този изгубения ученик на Христа. Разправят се двама души и той с тях ходи. Онзи ученик, когато Христос изгуби, вие постоянно с него се занимавате. Защо го изгуби Христос? Сега вие се намирате в положението на онзи индуски ученик, който отива при един индуски учител да го научи нещо за любовта. Той казва, ще ти дам едно нещо. За всичко можеш да мислиш, само за носорога няма да мислиш. За всички работи може да мислиш, но за носорога не. Абсолютно ще го извадиш от дома си, никак за него да не мислиш. Цяла една година да не мислиш за носорог. Казвам, учителю, цяла година само за носорога мислих. Сега няма да казвам да не мислите за носорога, но казвам, мислете за носорога. Ще ви дам малко по-лесна задача. Сега няма да влизам в подробности за този индуски учител, какво имал в ума си, каква идея имал. Оставам този въпрос за носорога на страна. Аз на вас ви казвам сега.
за нищо да не мислите, освен за Бога. У вас ще остане идеята до идущата година. За нищо да не мислите, освен за Бога. И като дойдете идущата година, ще кажете: «Учителю, за всичко мислехме, но за Бога не сме мислили». Този учител казва: «За всичко мислете, но за носорога да не мислите». Аз пък ви казвам: «За Бога само да мислите». Аз ви казвам: «За едно да мислите». Ако ви кажа, вие като се върнете, че за всичко сте мислили, но не и за този, за едного. Направете един опит за 10 дни да мислите само за Бога. Няма да ви кажа само за Бога, защо трябва да мислите за Него, понеже всичко от Него излиза. Та казвам: за нищо друго да не мислите, само за Него да мислите. Най-първо вие имате светлина. Важно е вие да имате светлина. Тогава, ако вляза в една тъмна стая, трябва да имам светлина със себе си. Вашата светлина може да я направлявате навсякъде, да изучавате всичко. Но ако вашата светлина е мъждалива, не се оставяйте на нея, защото всичко ще изгубите. Все трябва да имате такава светлина, с която да осветите всичките предмети, за да имате една ясна представа. Казвам: мислете сега за вашата светлина на любовта, за топлината, която любовта може да внесе в вас. 10 дни ще ви дам да правите наблюдение върху топлината на любовта. Каква топлина произвежда в човека, като дойде? Аз ще ви дам едно малко разграничение. Оня момент, в който божествената топлина пристигне, тя е много малка. В този момент всички препятствия изчезват. Вие се намирате в едно състояние, че сте готов и да учите, и да работите, и добро да правите. Смени се състоянието, отиде хубавото. Не може да го съдържите. Та всеки ден, за кратко време поне, тази топлина иде. После идат други състояния, но във всичките все ще има малко безпокойство. В тази божествена любов, като дойде, има едно пълно задоволство, като че слушаме, като че се пее от небето. Затвори се пак тази врата, този прозорец, веднага ние слизаме в обикновения живот. Казвам: в синца вие имате големи задачи да разрешавате. Майки има, които не знаят как да обичат дъщерите си. Някоя майка казва, че обича дъщеря си, но моите наблюдения са други. Майките още не са се научили, още не са се обучили как да обичат дъщерите си. И бащите не са се научили как да обичат синовете си. И учителите не са се научили да обичат учениците си. И свещениците не са се научили да обичат тези, които ходят да се молят на Бога. Господарите не са се научили да обичат слугите си. И другото е вярно. Дъщерите не са се научили да обичат майките си. Синовете не са се научили да обичат бащите си. Учениците не са се научили да обичат учителите си. Слугите не са се научили да обичат господарите си. В света има нещо. Учителите не знаят да обичат и учениците не знаят да обичат. Бащите имат синове, не знаят как да ги обичат.
намират се в едно противоречие. Любовта не функционира в света. Но аз може да ви дам пример. В музиката може да пее всеки. Ще ви предада един пример. В Америка отива един негър с един дрескав глас. И като викал, заревал пред прозореца на един богаташ. Пее му. Безпокои го, но не е пеене това. Той излиза и му дава $1, но той вика повече. Дава му $2, той пак вика. Най-после хвърля му $10 да се махне. Ако ви дадат на вас $10 да се махнете, вашето пеене не е пеене. Щом ви дават $10 да се махнете, не сте певец. При този американец идеде друг негър, но като запял. Първокласен певец. Богаташът става от леглото, облича се и като излязъл навън му дава $1000. Казвам, щом ви дадат от 1 до 10 долара да се махнете, вие не сте певец. А щом ви дават $1000 и ви викат вътре, да знаете, че сте добър певец. Аз искам вие да влезете вътре в къщи, да ви дадат $1000. Аз искам вие да бъдете един от добрите певци, да ви дадат по $1000 и да имате всичките придобивки, които сега имате в света. Казва, спечелих $10. Щом са $10, не е спасителното пеене. Сега, ако бихте пели в една къща, колко ще ви дадат? Вие не сте минали през изпитания. Ако ви дам една задача, вие седите тук. Не съм ви поставил на изпит. Тъй не се влиза в Царството Божие. Ако ви кажа вечерно време да идете някъде и да пеете, тогава какво ще кажете? Най-първо аз ще ви кажа, че като пеете, да приспите стражарите. Че тъй ще се унесат в пеенето, че всеки стражар ще се занимава с пеенето, няма да каже нищо. Ще каже пей. Ако аз ви пратя в града да пеете и после ви търся из участъците, то е все същото и понеже ви тача, не искам да ви изложа да влезете в участъка. Ако знаех, че вие можете да приспите стражарите, щях да ви пратя, но може да ходя да ви освобождавам. Ще кажат, ти ли си, който ги прати да правят този шум из града? Но и другото. Не само на физическото поле, но и в другия свят може да ви пратя. В реалния свят е така, но и в ония свят може да ви пратя. И най-после може да ви пратя в идейния свят. Има три свята. Единият е материален, вторият е реален и третият е идеален. Тъй, щото няма да ви изпратя в материалния, но ще ви пратя или в реалния, или в идеалния свят. Когато идете там, няма да има никакви затвори и стражари. Стражарите в реалния свят са много благородни. Нищо няма да ви кажат, може да си пеете. Най-много могат да ви дадат $10. Никакъв стражар няма да дойде и да ви каже, защо безпокоиш? В този реалния свят ще излязат и ще ти дадат $10 и ще си заминат. Може да ти каже, пей още!
Ако в реалния свят те повикат, че ти дадат 1000 долара, значи, че той е останал доволен. Тогава ние казваме. Ако направиш едно добро и кажеш: моето добро не е прието. Ще направиш една аналогия. Значи, че ти не си пял както трябва. Като направиш едно добро, че да те повикат вътре и 1000 долара да ти дадат, това е признак, че вие сте извършили това дело тъй както трябва. А сега вие имате само едно желание. Казвате: като умрем, като идем в ония свят, тогава ще учим всичко. Вие ще идете в ония свят най-първо, но за да ви пуснат, трябва да пеете. Когато влезете в другия свят, за да ви пуснат, трябва да пеете. Вие ще се изправите пред райската врата и ще изпеете Махар Бену или В начало без словото. Ако изпеете тъй както не трябва, ще ви дадат 10 долара да си вървите. Но ако ви повикат и ви дадат 1000 долара, това значи, че вие сте се научили как да пеете. Как започва песента В начало без словото? Вие не сте опитвали. Как започва В начало без словото? Първоначалната буква е В. Имате Н. Това е законът на противоречието. После иде Ато. То е натоварено. Значи, той, което внася нещо, то е начало. Той, което нищо не внася, то не е начало. Само доброто, което внася нещо в нас, то е начало. Всеки ден, като станете, трябва да има нещо да се внесе във вас. Ако един ден нищо от божествените блага не внесете, този ден е един от изгубените дни. Сега вие сте ученици. Някой път някой от вас са ме питали: как да се молим, за да ни слуша Господ? За да те слуша Господ, ти всеки ден ще ходиш при Господа да видиш каква услуга можеш да му направиш. Някой път, като дойде Господ на земята, се нуждае от някаква услуга и като намериш този случай да му направиш една услуга, то е доброто. Да допуснем, пада един богат човек или върви един беден човек с една вдовица и едно малко детенце. Този човек иска нещо. Маха с ръката си. Иска да каже: сега съм занят, голяма работа имам, с тебе няма какво да се занимавам. Тя от подире му върви. Той трябва да й каже: ти погрешно си намерила адреса. Не служа на Господа? Не. Спри се при вдовицата, виж какво иска, направи услуга. Той значи да служиш на Господа. То е волята Божия. Ти като видиш този богатия човек и вдовицата да върви по тире му, ти казваш: аз видях един пример, колко жесток е този богатия човек. Той маха с ръка, а вдовицата носи детето. Че ти себе си съдиш. Ти си направил една голяма погрешка. Ти си кажи: ако аз съм на неговото място, ти не си по-добър. Вие трябва да знаете как да си обяснявате нещата. Вие идете, констатирате една погрешка, но същевременно всяка една погрешка, която вие констатирате, е ваша погрешка. И всяко добро, което сте констатирали, е ваше добро.
Всяко добро, което не сте видели, и то е ваше, който и да го е направил. Щом видиш едно добро, какво и да бъде той добро, то става вече. Винаги констатирайте доброто в другите хора, понеже то е и ваше добро. Когато другите хора вършат доброто, тяхното добро влиза във вас. То става добро във вас. Когато виждате погрешките на другите хора, те стават и на вас погрешки. Зато и констатирайте повече доброто в хората, а по-малко техните погрешки да се намалят. Защото като дойде една погрешка, тя е един беден човек, ще яде, ще пие цял един месец и като си замине, нищо няма да ви плати. Ако 10 души дойдат през месеца и всеки по 50 лева изяде, и на всеки от тях по 100 лева дадете, значи всичко 5000 лева. 5000 лева откъде ще ги намериш в тия сиромашки години? А пък всяко едно добро, което вие констатирате, то ще остави по 10 000 лева. 10 души като дойдат, това са 100 000 лева за един месец. Вие печелите. Вие искате да бъдете богати. Ето един начин на богатство. Истинското богатство винаги се дължи на добродетелите, които са посещавали човека, сега или някога. Кой човек е станал богат в света? Всички онези осиромашават, в които доброто е престанало да ходи. Та казвам, всеки ден констатирайте доброто. Да дойде нещо добро във вас. Доброто е плод на любовта. Нека опитаме тия плодове. Сега то е най-ясно обяснен. Защо трябва добре да живеете? Вие се молите и казвате: аз искам да бъда добър работник. Вие искате да помагате на хората. Какво ще им помагате, кажете ми. За пример, сега аз като ви говоря, виждам, че мнозина от вас желаете друго нещо да кажа. Не е, че това, което говоря, е лошо, но той нещо, което желаете, е преждевременно. В синца имате желания, които са преждевременни. Всички страдате от ненавременни желания. Не, че е лошо, което желаете, но е преждевременно. Искаш да направиш голямо добро. Защо искаш да направиш голямо добро? Че прояви първо най-малкото добро. Сега мнозина не са констатирали кое е малкото добро. Да кажем, ти си един професор, уважават те студентите. Един ден минаваш, едно дете паднало. Професорът мине, спре се при това дете. Професорът се заинтересува. По-напред, той е учен човек и се занимава с студентите. А той един ден се спира при малкото дете, на което казва една сладка дума. Този професор, той е направил най-добрата лекция, която някога е държал. Другите лекции, които държал на студентите, платили са му за тях. В невидимия свят ще се запише той малкото добро. Като влезат големите добрини, хич няма да ги има, но той, което е направил с той малкото дете, то ще му се запише за възнаграждение. Та, като влезете в небето, тези, които сте учили, ни най-малко няма да ви посрещнат. Доброто, което сте направили,
че сте угощавали някой богат човек, то съвсем няма да бъде там. Но направили сте някому някое микроскопическо добро, него ще го констатирате. Аз тъй констатирам. Вие сте от много добрите, които се занимавате с много грандиозни работи. Вие се занимавате с поправенето на света, с внасянето на ред и порядък. Хората да са богати, да са хубаво облечени, апартаментите да са хубаво мебелирани, с хубави покривки. Това са все грандиозни работи. А пък тия малките работи, те са важни. Да се занимавате с дребните работи. Аз бих се занимавал с думата кукуриго, отколкото с тия грандиозните работи. Ако ми дадат всичките грандиозни работи и ако петелата изкукуригал, спрете се като кукурига петела. Защото след като изкукурига, пакост никому не прави. Но ако тия грандиозни работи, че има ли къща с килими послана, че има ли каруца, че има ли това, онова, но там може да има спорове. Право ли е да дам? Този направил пакост, он си, а пък като казвам кукуриго, има ли някаква пакост в кукуригото? Не. Аз разсъждавам в мен. Като кажа кукуриго, никому пакост не правя. Не, че другите работи са лоши, но тия материални блага са дошли преждевременно. Те се дължат на съвсем друга, чужда школа. Най-първо Бог каза на Адам: няма да ядеш от това дърво. Другояче ще ви кажа: ти грандиозни работи няма да искаш в света. Той му каза само едно нещо: няма да ядеш от дървото на познание на добро и зло. Там бяха скрити тия грандиозните работи. Грандиозните работи са да бъде княгиня, да бъде красива, богата, силна, учена да бъде. Казва: няма да вкусиш, няма да ядеш от другите работи. От малките работи ще ядеш. Като дойде онзи черния адепт, казва: ти ако ядеш от това дърво, това ще стане, онова ще стане. И всички тия неща преждевременно дойдох. И погрешката е там. Пък ви казвам на вас: трябва да се върнем, да дойдем до дървото на живота. Да оставим дървото на познанието, доброто и злото. Да бъдем готови, и за него има време. Ще дойде Господ да ни каже: от забраненото дърво до тогава, докато Господ го забранява, да не ядем. Като дойдем до дървото на познанието на доброто и злото, то ви е забранено. Ще дойде един ден и Господ ще каже: яще и от той дърво. Но той дърво вече няма да бъде вредно. Може да ви обясня в какво седи работата. Ако вие нахраните едно малко дете с твърда храна, какво ще стане с него? Неговия стомах не е готов. Изисква се много деликатна храна за децата. Един ден, когато израснат зъбите и може да дъвчат, тогава децата могат да ядат храна, която трябва да се дъвче. Злото е такава храна, която трябва да се дъвче. Ако злото ядете, трябва да го дъвчете. Ако злото човек не мисли, може да дойде голямо нещастие.
Да се върнем сега към важното. Акорд трябва да има между вашето сърце, между вашия ум и между вашата душа, между вашата воля, между мислите, между чувствата. Трябва да има акорд. Едновременно съзвучие трябва да има. Силата на човека е там. Оттам трябва да започне човек. Онова, за което мислим, онова, което чувстваме, онова, което може да направим доброволно, то е наше. А всяко нещо, което не можеш да направиш, не е твое. Всяко нещо, което другите правят, то е за тях. Всяко нещо, което хората вършат, то е за тях. Всяко нещо, за което ти можеш да мислиш, то е за теб. Всяко нещо, за което хората мислят, то е за тях. Да се радваме на онова, което е за нас, и да се радваме на това, което е за другите. Ако искаш другите да мислят за теб, ти трябва да познаваш тези хора и да е будно съзнанието ти. Какво разбрахте сега? Да не мясате на той, както онзи свещеник, който на задушница нарязал хлябовете и пита другите: братя, виждате ли ме? Те казват: виждаме главата ти. Идущата година никак да не ме виждате. Аз ако съм, бих казал така: тая година, само ако главата виждате, искам идущата година целия да ме видите. Той искал повече порязаници да има. Вие сега обвинявате тия свещеници. Ами вашите порязаници не са ли по-големи? Не мясате ли на тези свещеници? Всеки казва: до година хич да не ме виждате. Аз виждам, някой има си една стая и кухня. Казва: учителю, да имам 3-4 стаи и мебелирани. Иска да го не виждат. Посещавам го идущата година, той има 4 стаи, кухня, има баня, двор заграден. Казва: учителю, много добре стана, но много забурчнях. Трябва да се плаща голяма лихва. Откъде ще намеря пари? Че как да го съжаля този човек? Тия задачи са за света. Да имате къща, да градите, то е за хората в света. Те са предмет на учение, понеже те вършат тия работи. Доста ученици има за градеж. За ученика, за вас има работа. Той, което те градят и вършат, не е лошо, но то не е за вас. Ако един ученик е отишъл в училището и иска да гради, той нищо няма да научи. Той трябва да остави другите да градят, а той да учи, че като свърши училището, тогава. Та вие сега сте влезли да изучавате изкуството на любовта. Вие сте в епохата на любовта. Че вие ако започнете с любовта, ако хората вложат любовта, светът ще се оправи. Ако вие градите една къща и употребите любовта, и ако я постелите с килими, употребите любовта, никакво противоречие абсолютно няма да има. Ако майките раждат с любов, ако се женят с любов, ако се учат с любов, ако заспиват с любов, ако се събуждат с любов, ако пеят с любов, това е раят. Раят е място, дето всичко се върши с любов. Правите нещо с любов и ви се отплащат с любов. Колко е хубаво! Направиш услуга, отплащат ти се с любов.
Като вървя аз, той казва: много ти благодаря. Тъй мило ме погледна, че с години седи този образ. Някой път ти дават нещо, ти си недоволен. Тогава казвам: кажи, много ти благодаря, признателен съм за доброто, което ми направи. Много ти благодаря. Много ви благодаря за той, което вие направихте. Той препоръчва себе си. Като направиш едно добро, ще се смалиш да те видя цял хората. Ще станеш малък, за да ти виждат главата, лицето, ръцете, че като те видят, да запомнят целият ти образ. Не само да видят едно парче, че да кажат: има един човек, има отлична глава, като го срещнем, какви очи има. Тъй като погледне, отлични очи, един хубав, мил поглед, едно движение на ръката, една кожа добре сформирана, косите хубави не са настръкнали нагоре, но загладени. Казвам, мекичък. Ако влезете в невидимия свят между ангелите, с какво ще се препоръчате? По красотата ли? В нас още красота няма. Носът ви не е нос, веждите ви не са вежди, очите ви, устата, лицето, пръстите, ухание не излиза от вас. Сега казвате: какво трябва да се прави? Аз ще ви дам тази година пари да се лекувате. Аз съм решил дарум по една баня, аз ще платя. И след той, след като излезете от банята, по един нов костюм от мене. Старите си дрехи ще ги оставите, ще носите едни нови дрехи, нови обуща, нова шапка. И тогава ще разберете малко какво ви трябва. Една баня при любовта ще имате. Ще имате поне един теляк на любовта, да видите какво нещо е теляк. Ще имате и една вода на любовта, че като ви измие и вие като излезете от тази баня, да я оцените. Сега искам да ме разберете не буквално. Това са добрите условия, които ще ви се дадат. Едно от добрите условия, за да възприемете той божественото благо. Ако ние в дадения случай не възприемем благото, има моменти в живота, когато не можем да възприемем Божието благо. Трябва да възприемем Божието благо. От него иде живота. Най-ценното нещо от него иде. От него иде човешката мисъл, човешката разумност. Трябва да се научим ние да обичаме Бога. Като дойдем до него, той изведнъж да се справи, да бъде един свещен момент. Не за дълго, но за един момент, за два, за три секунди, един свещен момент да мислиш за он си, на когото дължиш всичко, защото ние сме дошли на земята толкова с милиони години и всичко даром ни се дава. Ние искаме още много работи. Не сме се спрели един ден да кажем на Господа една сладка дума от сърце, да кажем: колко ти благодаря, Господи! Да благодарим. Ние сега седим и чакаме да остареем, да умрем, да идем на този свят и изгубваме красивото. Ако Господ в този свят не може да ни се изяви, не зная в онзи свят дали ще може да ни се изяви. Защото за да ни се изяви Господ, трябва да си изпълним работата на земята и като се върнем при Него, работата да е завършена. По някой път, някой като говори за Господа, за познаване на Господа, опасна работа е. Някои искат да видят Господа.
Господа ти в този смисъл не може да видиш. При Господа няма да идеш. Светлината му и топлината му не може да приемеш. Сега на вас е потребна Божията любов, а не да видите Господа. Той ще покаже една малка светлина, която изгрява, много малка, достъпна за вас. Няма да бъде голяма, но много малка светлинка. Вие ще считате, че е надалеч. Че този момент на онази малка светлинка и на онази малка топлинка, която ще дойде, и за онази сила, то е достатъчно за тази година да се поощрите. Като срещнете една сестра, гледайте да си дадете уважение и почитание една на друг. Уважавайте се и почитайте се. Който иска да го почитат и уважават, трябва и той да почита и да уважава. Казвам, всички да се стремите и да си давате уважение и почитание. Казвате, този брат още не се е подигнал. Той е още зелен, този брат. Радвайте се на зеления брат. Този брат е невежа. Радвайте се на невежия брат. Той е още дете. Радвайте се на това дете. Той е още дете. Той още нищо не знае. В него има едно желание. Той иска да знае. Питам, братя християни, разбрахте ли? Според мене, разбраното е, което можем да направим. Я изпейте сега в начало без словото. Изпяхме песента. Сега в реалния свят го изпейте. Представете си, че вие пеете, ето каква е идеята. Ако пея в начало без словото, имам мисълта, че отивам да взема голямо богатство. Тогава думата в начало има смисъл в пеенето. Когато отивам в някакво страдание, тогава няма смисъл. Да кажем в начало значи за нещо голямо. Как трябва да го изпеем? Като мислите, ще го изпеете. Като не мислите, няма да го изпеете. То не е мъчно. Простите работи лесно не се правят. Всеки да го изпее, както знае. Всички го изпеете в начало бе словото. Ако рибата пее в начало, във водата ще бъде. Ако птицата пее в начало, във въздуха ще бъде. Ако едно млекопитаещо пее, по земята ще ходи. Как ще пее рибата във водата? После как ще пее птицата във въздуха, ще хвърка. После млекопитаещото как ще пее по земята? Та зависи кой как ще пее. Като риба ли ще пее, като птица ли ще пее или като млекопитаещо ще пее? Рибите не могат да пеят. Ще изпеем един ден само в начало. Във всяка песен има няколко основни акорди. Индусите хиляди пъти произнасят думата ОМ и не могат да пеят. Ако идете в Индия, тази дума е тяхна, малко хора ще намерите, които могат да произнесат думата ОМ. От непроизнасянето на тази дума има едни резултати. Когато произнесеш думата както трябва, има други резултати. В пеенето, ако не пееш както трябва, ще ти се втръсне.
А ако пееш както трябва, ще има едно постоянно разширение. Някой път така пееш, че цяла седмица не искаш да пееш. Някой път като пееш, се заражда желание да пееш втори, трети, четвърти път. Вие сте доста добри певци, но много люти и кисели работи ядете и доста студена вода пиете и вследствие на това не можете да пеете. Нека да останат във вас думите. Господи, да ни озари Твоето милосърдие. Мото. Христос е човекът на изобилната сила. Христос е човекът на изобилната вяра. Христос е човекът на изобилната любов. Четиринайста лекция на общия окултен клас, държана от учителя на 5 януари 1938 година, сряда, 5 часа сутринта, София, Изгрев.